Вчера пари. Скупа апартамент. Съжена. Стана нормален човек. Да си хириш, бе, тъпако. Бе! Стой! Стой далеч от мене! Защо му уволихте? Защо му уволихте, бе? Никой не се приближава! Стой там! Не, чуй, бе, чуй! Не си уволен! Склада спира да работи. Като започне работа, ще покарим да работи. Не ви вярвам! Не ви вярвам! Закалете се пред всички, че няма да ме уволите! Заклевам се, че не си уволен никой, приятел, докосте. Слез! Слез, успокой се! Христо, успокой се, слез!